е преди да втора, да на втора игра. Значи го хвали, играта спечели. Всеки състезател взима зачето, хвърля го и ако му се падне, топ е да, точка се отдема от вола. Ако ти се падне книга, отговаряш на въпрос от български език. Детелинка избора е ваш. Въпросителна, отговаряш на въпрос от за обикалящия свят. Нотичка изпя една песен. И последни цифри решава задача по математика. И повече символи няма. Да започваме! За отбора на розовите звезди Марти! Математика. Математика. Аз сега ще ти задам. Измисли задача с цифрите 5 и 2. 5 плюс 2 е равно на 7 и 5 минус 2 е равно на 3. Въпрос в книга. Кажи ми едно стихотворение, знаеш ли? Да. Слушаме. Светница от Ангелина Жекова. Седнала е малка цвета, сред разцъфнала мурава. Вие дъха ви венчета, да е весела и здрава. Светна светница дошла е, издава като момиче. Обичая всеки знае, цвете не да се закичи. Ще дам един сега и въпрос, не само и стихотворение. Ще ми измислиш едно изречение с думата врапче. Слушаме те. Врапчето лети в небето. Правилен отговор! И точка за зелените! И аплодисменти за Ивет! За отбора на розовите, Йоана, зачето от Мира, зачето! Въпросителна, на кой телефон се обажда бърза помощ? 150. Зелен отговор и точка за розовите звезди. И аплодисменти за Йоана! А сега за отбора на зелените звезди. Георги! Зачето е твое? Стас! Детелинка! Кажи пак символа, който си избра. А я покажи. Мира? Нота си избирам. Нота! На пръсти се повдигам, баба Марта стигам. Искам да прошепна в нейното уше. Стига, бабо, стига с тези студове. Стига, бабо, стига с тези студове. Браво! А какво означава студ? Значи да ти е много студено и да ти е страшно студено и малко да вали сняг. Точка за зелените и аплодисменти за Георги! За отбора на розовите звезди и... Въпросите!
живеят във водата, микрофонът е твой. Защото без вода умират. Правилен отговор! И аплодисменти за Ивайло. За отбора на зелените звезди Лио. Зачето Лио. Въпросително ти се падна. Кога казваме здравей? Казваме здравей, когато видим някого и искаме да си поговорим. А кога казваме довиждаме? Когато ние си тръгваме и си отиваме, му казваме чао. Откъде можем да си тръгнем? От улици, от тротуарове? От градината. Верен отговор и една точка за зелените. И аплодисменти за Мия. А сега за отбора на розовите звезди Виктория. Въпросително. Въпрос от обикалищия свят. Изреди имена на градове. София. Една. Пловдив. Две. Плевен. Три. Варна. Четири. Пазарчик. Пет. Верен отговор. Една точка за розовите звезди. Аплодисменти за Виктория! А сега за отбора за зелените звезди. Огян. Зайче за кой? Отбира. Нотичка! Кажа един инструмент. Какъв инструмент е това? Китара. Каква е китара е тази? Пластмасова. Пластмасова. Добре, как се свири на китара? Така, така или така? Така. Правилен отговор! Една точка за зелените. Я поисмети за... А добре, ама аз един път, знаеш ли, че... Да, няма значение един път, какво е, край. Точка за зелените и аплодисменти за Георги! Yeah.